Здравейте, аз съм Жени Живкова, ученичка съм в Природо-математическа гимназия Академик Иван Гюзелев, град Габрово. Днес ще ви запозная с една от великите личности на моя роден край, академик Иван Гюзелев. Величието на родното място е величие човешко, на светлите умове и силните души, които са се трудили там. Един от тях е свидният патрон на нашето училище, Природо-математическа гимназия, Иван Гюзелев. Иван Недев Гюзелев е роден на 24 юни 1844 г. в Габрово, в семейството на габровския кожар Недю Гюзелев и Дона Ванкова. През 1860 г. следва в Херсонската духовна семинария в Одеса, а след това като априлов стипендиант учи в Новорусския университет в физико-математическия факултет. Иван Гюзелев е автор на учебници по геометрия, алгебра, физика, както и на методически програми за първото светско училище. Той живее на границата на две епохи – възрожденската и следосвобожденската. Освен математик и физик, той е богослов и философ. Учител е по физика и математика от 1870 г. в първото светско училище в България, Априловото. Създава първия физически кабинет в България и списва от Виена за целите на обучението с телеграфичен апарат. Обвинен от османските власти, че с него е осъществявал връзка с бунтовниците в Балкана през 1876. Това е причината да бъде арестуван и отведен в Търновския затвор заедно с организаторите на въстанието. По време на Възраждането е сред инициаторите и актьорите на театралните представления в Габрово. След освобождението Иван Гюзелев участва активно в политическия и културния живот на страната. Той е избран за депутат в учредителното събрание, както и за негов секретар. Става първия министър на просвещението в кабинета на Петко Каравелов. Създава Върховната сметна палата и я оглавява в продължение на 14 години. Иван Гюзелев е сред основателите на Българското книжовно дружество, което по-късно прераства в БАН. Впечатляващ е широкия диапазон на неговите научни интереси. Той е първият български академик. Областите на неговата изява са училищната просвета, интелектуалното откривателство, административната власт, както и духовното лидерство. Научното наследство, което оставя, е самобитно и оригинално. Иван Гюзелев създава първата завършена философска система на български език. Част от научните и философските му разбирания са изразени в студията значението на Балкана в историческото развитие на България. В този научен труд са обединени познания по география, етнография, история, икономика, езикознание, топонимия, философия и народопсихология. От цялата тази енциклопедична панорама Иван Гюзелев преминава и към прозрения за бъдещето, валидни и до днес. Балкан ни даде възможност да се запазим от съвършено изчезване като отделна народност. Борбата за съществуване в Балкана е била по-упорита, а тя е развивала съобразителност и усъвършенстване средствата за прехрана. По-ранното развитие на балканското население в интелектуално отношение, според което развитието на училищното дело в Балкана е предшествало същото в полето. Политическите партизански борби у нас достигат такова ожесточение, защото и най-плодотворната идея се компрометира, стига само да бъде тя проповядвана от някоя партия. Но щом почне един народ да се развива интелектуално, неговите нрави и обичаи изчезват постепенно, като се заместят с общите нрави и обичаи на цивилизованите народи. Благодаря ви за вниманието! Надявам се с клипа да научихте нещо ново за една велика личност на град Габрово.